Здравейте, драги приятели, предприемачи и бизнес-ориентирани хора. Днес исках да ви говоря за това колко струва един клиент. Много малко хора се замислят за такива неща от типа на колко струва един час от моята работа или колко струва един клиент. Но реално ще повторя една друга фраза, която винаги ме е в главата, и то е, че нещо, което не можеш да измериш, няма как да го подобриш. Съответно, ако ние знаем колко струва един наш клиент, колко на нас ни струва, за да го привлечем и той да стане наш клиент, много по-лесно можем да придобием представа за това как функционира нашия бизнес, съответно в последствие да го оптимизираме. На английски има една абревиатура, която е CAC, означава Customer Acquisition Cost, или цена за привличане на клиент. Не точно привличане, по-скоро за печелене на клиент. И реших днес да ви говоря за това, защото мисля, че е доста интересно. Със сигурност сте обърнали внимание на огромни компании, като например, ще си измисля нещо, А1. Те пускат реклами по телевизията, слагат билборди по улиците, имат офиси, реклами навсякъде. Окей, те инвестират някакви пари в тези реклами, съответно печелят определени клиенти, банките също. Всеки един бизнес на практика го прави. И ако те не са наясно с това колко им струва наистина да спечелят един клиент, би било много трудно да могат да менажират толкова големи компании с яснота и с логика. Така че, колко точно е просто да изчислим колко струва един наш клиент? Ами всъщност мисля, че е доста просто. Единственото важно нещо, което не трябва да забравяме, е да се записваме или да водим правилни сметки, дори само от фактурите. Можем, ако искаме фактура за всеки един наш разход за фирмата, можем да разберем колко струва един наш клиент. Последния начин. Да речем, че ти имаш някаква фирма, която предлага услуги или продукти и имаш отделен капитал за маркетинг, определен бюджет. Този маркетинг може да бъде всякакъв. Реклама по телевизията, реклама по радиото, Facebook реклами, Google реклами, работа с инфлуенсъри, какво ли не. Какво ли не, Instagram, Facebook, YouTube, нали, всичко това по принцип струва пари. Съответно, когато ти инвестираш пари в целият този маркетинг, ако си водиш записки за това какво реално се прави, колко реално струва, да речем в продължение на една година. В края на тази една година, и ще говоря с кръгли и въобще нелогични цифри, но все пак кръгли, за да бъде по-лесно да го изчислим. Да речем, че ти за тази една година имаш си някаква малка фирма, някакъв малък бизнес, искаш да привлечеш клиент, инвестирал си 10 000 лева в маркетинг. Окей. За тези 10 000 лева в края на годината събрал си всички фактури, всички записки, окей, 10 000 лева съм похарчил за маркетинг. Колко клиента съм спечелил? Да речем, че си спечелил 10 нови клиента. Разделяш инвестицията за маркетинг, която си направил от 10 000 лева на 10-те спечелени клиента, и всеки един от тези клиенти струва 1000 лева. Вече ти е струвал 1000 лева. Какво означава това? Защо е толкова важно? Защото когато разбереш колко точно струва един твой клиент, може би отношението ти към тези клиенти ще бъде малко по-различно. Ако на теб един клиент ти струва 1000 лева, в момента в който ти започнеш да работиш с него, ти си 1000 лева назад. Съответно, за теб е много важно този клиент да го задържиш колкото се може повече време като редовен клиент, за да можеш първо да си избиеш инвестицията за реклама, тези 1000 лева, след това да започнеш да печелиш те първа от него. Това е причината, поради която като отидете в едно квартално магазинче, отношението не е нещо кой знае какво. Защо? Защото те не си дават сметка, че ако днес те обслужат добре, вероятността ти утре пак да се върнеш е огромна. Но те не се замислят за това, действат инстинктивно в момента, в който някой е в кофти настроение, отиваш ти като клиент. Ами аз какво да направим? Аз откъде да знам? Откъде да знам къде е той сок? Нямам дребния ти върна. Нали? Той тип отношение, и това са реални примери от магазина до нас, това е причината да ходя в друг магазин, който е по-скъп, но пък там отношението е страхотно. Те са ме загубили като клиент заради това си отношение. Но те си мислят, че губят клиент, който днес си купува един сок. А всъщност те губят клиент, който може с години да си купува сокове, хляб, мляко, месо, ядки, бира, нали?
тогава нещата малко се променят. Но там е работата. Малките бизнеси не са свикнали да мислят за тези неща, а може би това е причината да продължават да бъдат малки бизнеси, докато огромните бизнеси държат изключително много на обслужването на клиента, на всеки един детайл, защото си дават сметка колко точно струва всеки клиент. Та, обърнали сте внимание как, когато станете клиент, да речем на A1, Viva.com или която ли е такава компания, те правят всичко възможно, първо да ви превърнат в лоялен клиент чрез договор за 2 години, правят ви какви ли не отстъпки, какви ли не обещания, само и само да подпишете договор, за да се подсигурят, че това, което са инвестирали във вас, не във вас лично, но като цяло, пак отива към вас, защото вие сте клиента, който се е появил, за да се подсигурят, че те ще избият тези пари. И за да започнат да печелят, след 2 години пак ти предлагат отстъпки, промоции, какво ли още не, за да останеш техен клиент. Защото не е просто така, да се тръгва като иска, защото колкото повече време ти си техен клиент, толкова повече пари печелят те, да, но ако те загубят, те автоматично са хвърлили на вятъра тези 1000 лева инвестиция, те не инвестират по толкова, но тези хипотетични 1000 лева инвестиция, за да те спечелят. Край, свършиха. Дърпаха от те пари, ти си тръгна, вече няма. Те са спечели каквото са спечели, но тези 1000 лева са хвърлени на вятъра. Съответно, добре, заради се малко крайно, не са хвърлени на вятъра, спечели са от теб. Но те губят. Затова и големите компании правят всичко възможно да те задържат. Ако ти имаш малък бизнес, може би си мечтаеш този малък бизнес да стане среден или голям бизнес. За да можеш да го направиш, трябва да можеш да менажираш всички тези неща и да си наясно къде ти отиват парите и каква възвръщаемост получаваш от тях. Възвръщаемост на инвестицията, в случая говорим за маркетинг. Съответно, пак казвам, ако ти си инвестирал 10 000 лева тази година, имаш 10 нови клиента, един клиент ти струва 1000 лева. Ти трябва да направиш всичко възможно този клиент да бъде възможно най-много време твой клиент, за да могат тези... Това е като да сложиш газово ребро на колата. Окей? Плащаш да речем 1000-1200 лева, ти си ги хвърлил тия пари на вятъра. Ако след 2 дни хвърлиш колата или катастрофираш. Трябва ти месеци, ако не и години, за да избиеш тази инвестиция и да започнеш да работиш на плюс, да печелиш. Съответно, много е важно да разберете това нещо. Начините, по които можете да го направите, както казах, забележете, че винаги около мен тефтераме, просто записвайте къде какво харчите. Другия вариант, аз съм свикнал за всяко нещо да искам фактура и за всяко нещо да издавам фактура. Така че моите данъчни декларации са на практика нещо, което аз мога да анализирам и по много ясен начин да стигна до ясни изводи за това колко съм инвестирал, къде съм го инвестирал и каква възвръщаемост ми е дал. Да, понякога в маркетинга на една фирма не можем да изчислим ясно окей, колко сме инвестирали в маркетинг, при положение, че аз да речем правя тези видеа с цел маркетинг, но колко струват тези видеа? Как да го изчислим при положение, че аз не плащам на себе си, за да правя тези видеа, нали? Но аз знам колко струва един мой час работа. Мога да изчисля средно колко време отнема да запиша, да обработя, да оптимизирам, да кача едно видео и така нататък. В часове, съответно в пари, съответно да изчисля средно, като съм направил да речем 100 видеа, колко хиляди струва това и каква възвръщаемост имам като клиенти и колко са похарчили тези клиенти с мен, за да изчисля аз на плюс ли съм или на минус. Дори да не съм инвестирал пари. Не забравяйте, вашето време е пари. Сметнете колко точно струва един ваш час работа. Как? По същия начин. Този месец колко спечелил? 1000 лева. Колко време си работил? 100 часа. Един твой час струва 10 лева. Ако си работил 50 часа за 1000 лева, един твой час струва 20 лева. Разбираш ли? Колкото по-оптимизиран си, колкото по-продуктивен си, толкова по-скъпо струва твоето време. Съответно, аз мога да изчисля дори тази инвестиция, която не ми струва директно пари, но мога да изчисля на каква стойност е. Съответно, клиентите, които дойдат при нас, благодарение на социалните мрежи, благодарение на примерно конкретно това видео или YouTube канала, колко пари правя от тях и да си сметна до година аз да продължа ли този канал или да го оптимизирам, да качвам по-често, да качвам по-рядко или да речем излиза толкова изгодно, че да плащам на някой друг да го обработва, да обработва видеята или каквото и да е. Нали, ако ти можеш да го изчислиш,
можеш да го оптимизираш, можеш да го контролираш и да вземеш решения на базата на истинските резултати. Това е което исках да ти споделя. Надявам се тези примери да са ти послужили. Ако си нов в канала, абонирай се и задължително кликни на камбанката, защото иначе няма да получиш никакъв вид уведомление, когато качим на ново видео. А ако си стигнал тук, вероятно това ти е било интересно. Така че надявам се да се видим в следващото. Аз съм Илиан Маринов от FlashGate и до нови срещи! Чао!